Здравейте на всички, аз съм Ванг Хик и сега ще ви покажа новия мап на Diamond Craft. Створя бълнята. Първо да ви покажа моя холм. Искам да ви го покажа. Тук е Enchanting Table, две печки, много печки. Тук е Chest Room, там е мината. И сега ще ви покажа спауна. Сървъра е PvP, затова ако някого го убият, да не циври на админа, че са го убили и са му взели айтем. Така, това е някаква там система на главния админ. Ето го админа, а това е главния Алекс. Там си е някаква статуя. Така, това е направено, за да не знам я такова направено. Просто от тук може да се влезе на там, обаче от там не може да се влезе на там, защото тук често се водят битки и хората се ядосват, като им избягат хората. Преди имаше безплатни Diamond, обаче нали, направиха този спаун и естествено те ги изчезнаха. Табелките си там, не, разбира се, обаче добре дошъл в Diamond Craft. Окей. Още няма ларпове. Нали, мапа беше сменен преди 1-2 дни. Затова току-що преди няколко часа направиха спауна. Имаше много голям евент, разбира се, аз обаче не фанах нищо, за жалост. Да. Това е горе-долу в общи линии. За сега това. Напиши, IP-то ще бъде в коментарите. Ако искате да снимаме поредици с моите приятели, кажете в коментарите и ние ще снимаме. Разбира се, всички коментари ще бъдат видяни. Не се съмняйте в това. И още един админ, който също е за обрана. Но добре, айде. И това беше от мен, Ванг Хикс. На новия харесал, абонирайте се, дайте лайк на клипа и чао!